място на световното първенство. И ми казвам, че това е един от най-големите успехи на българския... Виж, жълто на синьото след чакащите много ган на върта. Състезанието започва. Това другото е бил. Да. Там и синьото трасе горе. Че леко си пребил. Аз перифералко зрение, че бехме... Май трябва цигански. Цигански, бе, цигански. Срещу Демиан Францен. Този срещу мене къде? Да. И карай сте. Примерно с най-силно. Коя ли? Най-силно. Ето стана първи. Вие с двамата е много добре. Червеното това е по-добре. По-бързо е този участък. Местното ще го настигне. Синито е по-затворена вратата, се изчаква. Синьото би. По-затворена е колкото червено. Гледай сега тук го настигне. Победа за червено трасе. Аз не си видях времената ми за 26. 26. То виж какво, то няма значение отгоре дали тръгнеш първи. Те са 24, няма значение, да. 24. Имаме... Много Аз затворено за си. това бъдат ли този? Ами заедно Защо върве. това часовника не работят? Върват да как да... Той един часов, до горе, като падне железо, да удара ноги стартира. Победа за Бьорн Браун за отбора на Швейцария 1. New World Champion!